Добър вечер, ден преди Рождество Христово. Екипа на TVN пожелава светлина и уют в домовете ви. Вие сте с празничната ни емисия, аз съм Капка Панайотова. На 24 декември празнуваме един от най-светлите християнски празници – Бъдни вечер. Празникът е свързан с вековни традиции и е посветен на дома, огнището и семейството. Това, което обединява празнуването на Бъдни вечер в миналото и днес, е вярата в чудесата. Годините не са заличили надеждата, че в нощта преди Коледа Господ чува всички молитви за здраве, щастие, плодородие и обич. Тинка ни посреща в дома си, за да ни покаже как приготвя празничната вечеря за цялото си семейство. Орехи, чесън, че се има на масата, маслинки, боб с лук и печени чушки, отделно пържен патлажан, друга салатка или разятка с патлажани и печени чушки пак, и имаме и пресни домати, ще си направим малко салатка и смятам, че достатъчно ще бъде. И сега остана само да направя питката, всичко друго е готово. А питката е най-важно от всички 7, 9 или 11 постни ястия, които се слагат на трапезата в навечерието на Бъдни вечер. Задължително питка постна с паричката, на когото са падни паричката, ще е здрав, ще печели цяла година, а пък утре вече баницата с късметите. Вечерята на малка Коледа започва рано, за да озрее джетата, и всеки трябва да опита от всички ястия на масата, за да му върви през годината, а трапезата задължително трябва да е кадена. Преди да почнем да вечеряме, казваме си молитвичката Отче наш, това е задължително всяка година. Туда прикадим с тамян къщата, всички стаи, и да си кажем молитвата. И да се съберем всички заедно, цялото семейство. Според някой, както мине Бъдни вечер, такъв ще бъде и животът през следващата година. Затова ние от екипа на TVN ви пожелаваме тиха и свята нощ и щастлив и спокоен празник, изпълнен с любов от най-близките ви хора. Натовареното работно време принуждава българинът да пазарува за празниците в последния момент. Днес магазините се извиха опашки, а автомобилите на пазаруващите предизвикаха сериозни задръствания. Вижте повече. Димчо е в търговския бизнес вече 20 години. Той казва, че напоследък хората пазаруват много повече, но все пак винаги в последния момент. Той ще остане, според мен, типична българска черта. Да се чака последния момент и ето както днеска, лошото време. Толкова хубави дни имаше, хората вървяха на разходка, вървяха и най-накрая сега в дъжда вече бързат да пазаруват. Като причина за късното пазаруване, клиентите посочват това, че не им остава време заради работата им. Затова те се възползват от първите почивни дни. Когато стане време за празници и за подаръци, тогава тръгваме и търсим нещо веднага на място на мига. Ако не се сетиш на време, поръчаш нещо онлайн или да се поразходиш, става така, в дъжда обикаляш за подаръци. Ние работим редовна смяна и затова не може да сварим базара, пък добре е. И добра е тази идея за базар и има избор. Просто такова е настроението явно на хората, да последния момент. Търговците съветват клиентите да се стараят да пазаруват по-рано. Най-вече заради това, че голяма част от продуктите се изчерпват до Коледния ден и изборът не е толкова богат. Единственият в историята кмет на село Благово ръководи населеното място от фургон. Само на няколко километра от Шумен, в село Благово, за пръв път преди 4 години са имали право да избират управник. На последните избори обаче се оказало, че са прекалено малко село, за да има избори. Въпреки това, единственият им кмет продължава да се грижи за хората. Заповядайте. От този фургон Тодор Илиев ръководи село Благово. Никога не е имало кметство в това село. Винаги е било към Илия Блъско. Кмета на Илия Блъско е управлявал двете села. Винаги е било с Илия Блъско едно село, едно теке се, една фурна, говоря от едно време. И така до предните избори, 2015 година, ме посрещнаха тук на площада, нямаше къде. В читалището има стая, която я ползвам и за библиотека. Първата година, първата зима, там изкарах. След това получава фургон, в който да се настани кметството, а като за пръв кмет от селото му подарили черешово топче. Той село беше забравено от много институции, а той за един мандат направи това,
което за години не беше правено. Пак крайна сметка, като му се работи човек, дори да е в фургон, пак ще се върши работата. Помощник Тодор Илиев няма. Той сам се грижи както за реда, така и за закона в селото. Който е бил в армия, в полиция, знаете как се случват нещата. Почнах по-сериозно да гледам на нещата. Не бих казал, че имат страх от мен, но все пак, като знаят, че има някой, който се грижи за селото и следи как се държат нещата, е друго. Кметът Тодор Илиев се захваща и да подобри облика на селото. Чрез дарение на мястото на стария магазин вече има параклис, а зад него започва изграждането на малък парк. В него се включват с труд всички от Благово. Макар че нали сме всички хора на възраст и пенсионери, участваме с голямо удоволствие и желание, защото знаем, че нашите деца, нашите внуци лятото са тука, пък може би и те като наши се върнат. На което се надяваме. Сега най-важното за управника на Благово е да се ремонтира главната улица на селото. Решила е и да намери начин за ремонт на читалищния салон, където неговите съселени да репетират и да носят медали за Благово. Коледарският дух се носи из селата в Русенско. Традиционно коледари обикалят от врата на врата, пеят песни за здраве и наричат малки и големи. В областта има три основни групи коледари – от Средна Кула, Тетово и от Николово – героите, които ви показваме днес. Застаряващо поколение ли са коледарите и защо има все по-малко млади момчета коледари? Вижте! Тодор коледува повече от 15 години. Хвали се, че тази зима ще коледува пред четвърти кмет. И въпреки, че групата се състои само от 7-8 души, доброто настроение тук никога не отсъства. Отговорността ни е малка. Значи първо трябва да ги научиш на песните. И аз знам, имаше много голяма трудност, изпитвах, когато додаха, те бяха останали 16, ма бяха към 20 деца. И нали, деца казва малко, които нямат така данните, кои да таковат. Ситото ги поуца и бяха останали 16 деца, с мене 17. Не са много младите момчета, които искат да продължат българските традиции. Оказва се, че песните, а и времето за репетиции ги затрудняват, а и често се случва просто да нямат време. А песните носят цялата магия на Коледа. Всички и преди нас дед бяха коледари, обикаляха. Това е традиция, трябва да се спазва и да не се забравя. А иначе младите хора в училище сме ходили да ги агитираме. И с преподавателите, които ги учат, обаче нямат това запалване по традициите, както го имаш преди. Село Николово е едно от най-големите села в област Русе, но и тук традициите са на път да изчезнат. Само по-възрастните хора могат да запазят духа на Коледа и коледарските групи. Затова и техният съвет е да им се радваме, докато ги има. Още информация от празничната ни уебзона с Криси Борисова. Привет от уебзона! В тази уютна празнична бъдни вечер ще се насладим на взаимното си присъствие, докато разглеждаме любопитните новини от интернет. Затова ви благодаря за честта, че избрахте днес да сме част от вашето семейство. Започвам с интересния стартъп, основан от физика и бивш астронавт Франклин Чан Диас, който проектира плазмен двигател. Изобретението ще даде възможност до Марс да достигне по-голям екипаж, при това три пъти по-бързо. Разработката ще извърши фундаментална промяна в космическия транспорт, а ученият счита ракетите с химическо гориво за примитивни. Плазменият ракетен двигател не изгаря гориво, а с помощта на електрически и магнитни полета нагрява газа до много висока температура, при която той се превръща в плазма. Температурата при този процес е много по-висока от тази в химическите двигатели, и съответно тягата също е по-висока. Новия двигател ще се захранва от типов ядрен реактор. Изчисленията сочат, че такъв космически кораб може да достави 60 тона товар до Марс само за 90 дни. Друго ново откритие пък направи една от най-големите фабрики за преработка на отпадъци в Германия след интересен експеримент.
помощта на специализирана уредба те пускали произведения на Моцарт на микробите, разграждащи букука, и установили, че музиката увеличава скоростта и ефективността им. Тази необяснима любов на микроорганизмите към творчеството на Моцарт всъщност влияе много положително на фабриката в дългосрочен план, защото спомага за спестяване на стотици евро на ден. Дори открили, че точно малка нощна музика намалява месечните им разходи с цели 1000 евро. Поддръжката на специалната уредба струва 400 евро на месец, но чрез нея има толкова голяма ефективност върху дейността на микробите, че разходите си струват, а се спестява много повече на ден. Разходите, които правят от приюта за кучета в град Александрия в щата Вирджиния пък, вече са намалели, защото тамошният им питомник Рико с прозвището Рикасо се отплаща щедро. 6-годишният четириног художник е от породата американски стафорширски териер и успял да сътвори 20 платна, използвайки оригинален творчески похват. Саморъчно нарисуваните от него с опашка картини бяха разпродадени при надавания за по-малко от час за 4000 долара, а само една от картините намери купувач за цели 600 долара. Естествено, приходите от продажбите ще отидат за подпомагане на приюта. Не за пари, а за да предизвика усмивки пък, уличният художник Томас Либерто от щата Мериленд се дигизира като елха и обикаля улиците в Нью-Йорк. Мистър Коледно дърво, както е известен той, е често забелязван и в метрото на града. Той споделя, че е създал традицията да се облича като елха преди 5 години. Ако случайно обаче някой минувач му даде пари, Либерто винаги ги представя на бездомни хора или на такива в нужда. Ходещото коледно дърво бива посрещнато навсякъде с усмивки и създава празнично настроение. Северноамериканското космическо командване пък се готви, както всяка година, да проследи пътуването на дядо Коледа в празничната нощ. Военните от НОРАД по традиция от 1955 година правят последни приготовления в командната зала, за да се уверят, че децата по целия свят ще получат подаръците си на време. След като в миналото обява за директен разговор с дядо Коледа по грешка отпечатва номера на диспетчерския център в НОРАД, от тогава военните редовно следят маршрута на заветната шейна на Белобрадия старец и дават подробна информация на децата за пътуването му. Вие пък ще получите актуална информация за събитията в сайта tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България. Продължавайте да създавате среда за доброто и след празниците, защото това е дело на всеки един от нас. Затова правете правилното, а не общо приетото. Желая ви весели празници. Довиждане! Така се разделяме с пожелание за хубава празнична вечер. До утре!